И какво става, хора, аз съм Евелен. И днес сме в Ender PvP. И видяхме едно хузуни, на което нещо го няма тук. Да го знам. Да дойде, не? Нема още. Малко. Може гледам с Optifine, ама няма никой. Соли направихте ли са? Хузунито. С кой бе? С хузунито. Не. Те дори неща да го карат да споделя от тафак. Това не мога би, окей. Ето го хузуните, хора. Само аз пусна хузуните. Пускай бе. Копиеш. О, горе сега бати милето ще става, сигурен съм. Аз сега тук ще си ги бия. Кой откъде ме бие, бе? То пък. Окей. Аре, турбо! Час във ъгълчето да ги клитвам. Както слари аркейкет си го взел, бе? Никаква идея. Килнах просто един. Аз да идвам ли? Идвай, бе. В къщичката сме. Изчакай малко. О, турбо! Оле, турбо щеше да пукне в мир. Гледай го топа без каска. Турбо ли е? Да, турбо 1, 2, 3. Той е с хииска, човек. Какво да го правя? Аз тук ще умра. Не, няма да умра. Чай да поне да репотна. Да, той на мен не ми дава да излезна, бе. Добре, излезна. Кой ме биеш, бе? Кой ме биеш, бе? Аре, би ме, бе. Аре. Сега ще влезна при теб. Искаш ли, бе, Ще ядеш кай сиите. Опа, чай, че каската. Да, елате ми 3, ако искат. Нима бийте, мишки. Нещо сега на мен нета ли ми е грозен, не знам, просто много ми лава. Нета не ми е грозен. Аре бе, дай го. Идвай, 4 въз 1 са ми. Я ще умра така. Се навирате в мен, бе, бегите от тук, ще ми се навират в мен. Но ми се наврете в гащите по-добре. Бе, готов пък. Флайва си, бакука. Голфа! Им с него да видя какво има. 2 стака, 3 стака легове. Да, бе, колко сета? И 4 наградника с 2 Diamond Leggings и 1 Diamond Bolts. Дейба. Той с тези легове да не ги няма гледай. Да, той е също нещо хузуни. Кой бе, Голфа. На клипа, ако искаш ще видиш, бати как ма би. Той умира, дейба. Идвам. Ние сме на спални, гледай само напред да вървиш. Не, на едно сърце някъде. Щеш да пукне. Ама на спалне? Да, бе. Аз мислих, че Аре, голф, ела ми, аз не съм в къщичката. На спални само напред, аз съм до къщичката отзад. Окей, идвам. Аз мислих, че сте на енда. На енда аз повече няма хора. What? Голфа умря! Не знам как. Идвам. Едва да обираш айтемите. Админа май ти го уби.
Сериозно? Да, майче го убия мина е така. Идвам. В къщичката Sandstone къщичка. Да. Аз съм зад нея някъде там. Турбо е това. Ма как зад нея, бе? До нея, бе. Чакай, къде си? Аз съм в мелето. Абе, къде влизаш в мелето, бе? Ама аре, помогни! Какво правиш вътре в мелето? Къде си ти? Аз съм отвънка! Аз съм отвънка, нека само би. Дай му на това, дай му. Аз пия, ям, тук правя всичко. Каски, маски, всичко си приготвяме така. Аре, идвай, бе! Аре, дай му. Аре. Ти гледай случайно, ако викат да споделям. От 2 в 1 сме, може да го пръснем. Ако не бяга. Да, аре в мелето. Аре в мелето, айде. То тук иска да се показва. Ама чай да трябва да си фиксна всичко в инвентара, защото няма файда просто. Фикснах си целия сет. Към мелето. Ох, чакай си фиксна и аз сета. Чакай. Да, пия. Аре, давай, готов ли си? Пия. Аз пия. Ям. Окей. Къде един? Ох. Изи пизи! Про четворки. Аре, давай, ходим. Има ли някой в мелето? Чай да не пишат, че споделям, защото тогава ще стане лошо като ме банни. Макар, че не съм, как да е. Не, бе, не дай в мелето. Абе, дай го в мелето, бе, те сега не са яли легове, нищо не са направили, бе. Ма те май са нашите, са тим всички. Абе, не са тим! Щом можем ги бием, няма начин не са тим. Умираш! Аз съм в пажината. Ако искаш да се спасявай, защото аз сега ще се спасявам. Няма бутни напред, бе. Не мога, не ми дава да те бия. Ама те с много масно ни бутат вече в пажината. Те са тим, аз ти казах. А ти не вярваш. Чаче, аз помислях, че викаш, че са ни тим на нас. Аз излезнах. Излизай оттам. И аз съм излезнах. А сега пак ме вкарах. Тук СМС Адбина си кара моторче. Отвънка. Излизай отвънка, бе, аз ще ги пресрещна отгоре. Дай му на то, дай му. Аре, идвай долу. Той хозуни. Щупи ти каската. Айде, аз умрях. Иначе той хозуни, окей. Взех ти айтамите. Да знаеш, взех ти някой от айтамите. Искат да му се стрелят с лук. Къде си? На едно дърво. Умрях вече. Окей. Смятам това да е за клипа. Взех 37. Имам един стак и нещо горе, тъй че пак. Че тук един магони в момента. Аре, ще идваш ли да... Качваме пак. Не, аз смятам да ставам. Що? Вече не се играе. Аре! Аз сега трябва да качвам клипа. Аре! Добре, ай поне да сапра клипа и айде. Хора, това беше от мен. Коментирайте, оценявайте. Бих казал, абонирайте се и за мен. Твоя канал, какво не го оставам ли пък?
канала ти да го оставям ли долу в Ти описанието? искаш. Yes! Това сега ще споделя. Ох, кеф. Ей, ураганчик! Yes бе! И да, хора, това беше от мен и да, цяло, чао.